Да направим опинеум. Ето на тази площ, която е 1, 2, 3, 4 насам, 1, 2 насам, това колко прави? 4 насам, 2 насам, малко кръгче, а да каже рече 2-3 квадрата. Сега ще се направя един опинеум на 2-3 квадрата. След като е направена настилката, сложена една лампа да ми свети тук, заедно с тези камъни и тази почва, останете с нас, за да видите. Edelweiss, емблемата на планината. Такъв е случая и тук. Уловили сме едно скално кътче и сме си го докарали в градината. Показахме преди малко камъните, ето ги. След това сме ги наредили един по един, така че да имаме хармония и естественост. Камъните е важно да ги редите поне 1/3 да е зарито, другото вече е поглед на пореца. И започваме с растенията, които вече сме се снабдили. Най-често се използват различни седъмчета, вижте колко са прекрасни. И започваме едно по едно да ги подреждаме. Едно по едно им намираме места между, ако може така, между камъните да се стипа, че да не се спуска растителността и им да придават естественост, цялост и живописност. Става, както е в секцийката, притискате от тук, хоп, и то ще се вади. Има и червейче. Айде, няма да го хапвам. Копвате си дупчицата, боткате го, заривате. И така едно по едно. Хръстовидният бор, клек, също е неделима част от скалния кът или опинеума в къщи. И ето го опинеума, така да се каже, готов. Разбира се, растениците са още малки, като се поливат за един сезон, цялото ще се изпълни с повече растителност. Ето, Николи, да го покажеш от всичките страни.
it moving and keep it moving, keep it moving, baby, we be moving, keep it moving and keep it. Да направим опинел. Keep it moving and keep it moving, keep it moving, baby, we be moving, keep it moving and keep it moving, keep it moving.